Намираме се от 10-то юбилейно издание на Търново Ултра 2025 и се намираме на финалната арена на конниците, където след около час ще финишират първите състезатели, а сега ще се отправим към старта, за да може да ви направим зрители на този вълнуващ старт на трейл бяганията, който предстои. Ще стартират близо 2000 човека, около 1900 състезатели в трейл бягането на 4-те ни дистанции: 14 км, 25, 32 и 51. Тук в района на Велико Търново, Горна Оряховица и Лясковец. Подготвили сме, надявам се, много приятни трасета и че всички състезатели ще се забавляват. Тази година имаме едно ново въведение. Веднага след основния старт ще има и детско бягане. В детското бягане, ето тук сме лайв. Добро утро! Детското бягане, честно казано, надмина очакванията ни, тъй като има записани близо 400 деца. 400 деца, които ще успеят да преживеят атмосферата на едно такова голямо събитие с гигантски старт също пред пощата и общината в Велико Търново. Това събитие, разбира се, изповядвайки нашата идеология като организатори, е напълно безплатно. И тези деца ще имат официално времеизмерване, номера и всички завършили ще получат медал. А също така ще има и награждаване. Имаме 4 възрастови групи, като всички от тях пробягват 2 км трасе тук в градската част. Първо по главната улица и след това по Гурко, през старата част. Вече сме близо до стартовата зона. Виждаме тук победител от 2024, брандираните тениски за всеки един победител. Които последните години станаха традиция. Благодарение, разбира се, и на нашия партньор в екипировката Бризус, които ги произвеждат. Наистина качествени дрехи с уникални дизайни. Както предполагам, че повечето от вас знаят, имаме такива тениски за предварителна продажба и на място и така нататък. Може да се възползвате. Ето тук състезателите вече правят снимки. Намираме се в зоната на общината и пощата. Познати лица навсякъде. Тук сега основното е за нас като организатори да успеем да отделим децата, състезателите, които са за детското бягане. Затова има и пропускателен режим тук с тези преграждения, тъй като 400 деца, които са тук за да участват, може би са навсякъде. Здравей! Ето тук още деца. Снимки, ориентировачи, бегачи, любители. Ето и тази брандирана тениска, тази годишната тениска. Разбира се, има надпис 10 years точно над логото, тъй като това е 10-то издание на ултрамаратона Търново Ултра. Виждате усмивки, хората се подготвят за старт.
Отпред прибавя. Жадвина Жикова, Десислава Димова, Александър Христов, Димитър Марков, Преслав Пейнов, Александър Спасов, Асен Какаров, Ергана Бошкова, Ардостина Балова, Георги Жеков, Емел Махмуд и Сара Минкова на 32 км. На 52 км Даниел Столеско по GPS. Иво Андреев, Славян Генчев, Полина Горасова, Елена Спасова, Калимба Василев, Самуел Папон, Петър Христов, Даниел Иванов, Атанаска Атанасова и Моника Филипова. Това са състезателите за GPS на 52 км. На другия дуатлон Александър Ангелов, Лазар Пивков, Виктор Асенов, Андриан Карпаров, Деница Желязкова, Венцислава Цачева и Димитър Тикелов са състезателите за GPS от дългия дуатлон. И от късия дуатлон Ивана Зехова, Теодора Малашева и Светлана Павлова са състезателите с GPS. Ето най-отпред, след Виктор Асенов. 24 км и за това Виждате, хората зареждат и с гелове преди старта, батчета. От тук говорим, ама къде са отпред? GPS-те ще дойдат тук отпред, защото там няма да ги намерите където са в момента. Тук пред арката ще раздадем GPS-те. Така да кажем няколко думи за маркировката. Имаме 6 минути до старта. Маркировката е само лилова лентата му утра. Ако видите друга лента, знаете, че не се отнася към нашите състезания. Още веднъж на старта сме на 10-то юбилейно издание на Търново Ултра, което събира близо 2000-1900 трейл бегачи на старта, а след тях веднага ще стартират и около 400 деца. Около 400 деца веднага след основния старт. Това изглежда така. Ето тук още хора на организаторите, атлети, събрани са спортисти от много видове спорт. Знаете, през времето сме имали победители от биатлона, Владо Илиев и Милена са редовни участници, бяха през последните две издания тази година не са участвали, но бяха редовни участници. Също така и триатлонци, и бегачи. GPS-те са вече тук пред арката. Всички, които са за GPS, могат да дойдат тук да си ги вземат, и сега пристигат хората, които ги раздават. Тук сега предстои раздаване на GPS-и, успяхме да ги раздадем предварително, така че сега на момента на старта ще получат устройствата, за да можем да следим тяхното придвижване. Има линкове в описанието на това лайв видео. Така, все още имаме 4 минути до старта, трябва да успеем да раздадем GPS-те.
Да се върна на маркировката, левова лента и табели Търново Ултра с тъл и стрелка, както и жълти табели за пълнение на земята. Бяло-червена маркировка не е от нашата маркировка. Ако се задъгах на разклоните, има табели. На едно място има и врати, които да разделят потоците от хора, като рамка на врата, през която преминавате. Отгоре има надпис с вашата дистанция. Също така е важно да кажа, че хората от нашия екип, които ще ви насочват, са с такива еленци като моя. Ще се опитам да се кача тук да ми видите. На средни дълги разстояния в момента в България. Той ще участва на 25 км. Тук виждаме и Георги Жеков, който ще бъде на... Ако видите човек с такъв елек, слушайте го кой казва. От миналата година дългата това е част от организаторите и е там да ви насочи. Ивайло Вълев, който ще участва на 25 км. Знаете, че има прикрепителни пунктове по трасето. Виждате тук и Антония Григорова. Често на тях има разклони. Също участничка на две олимпиади в бягането, която да ви насочва на къде трябва да излезете от съответната дистанция. Внимайте да не тръгнете по друго трасе, като спрете да хапнете, често се разсеява човек. И днес ще участва на 22 км трейл. Компаса е готов този път, за да не се загуби. Станислав Рашков, един от местните лекоатлети на 14 км. Стефан Йорданов, който беше победителя от миналата година на 25 км. Той отново се хвърля за победа на 25 км. Основният му конкурент, както казах, е ето това Стоян Владков и Ивайло Вълев. Ето и Калин Василев, Калимбата, който е един от старта на всички дистанции е едновременен. Старта на всички дистанции е едновременен, но ще да кажа за децата. Децата трябва да бъдат за прегражденията по посока община Велико Търново. От задната страна на прегражденията старта на децата ще бъде даден в 9 часа и 5 минути, най-късно в 9:07, да изчакаме да се изтегли познайте от основните дистанции. Така че моля всички родители с деца, бъдете много внимателни, децата не лекарат основната колона. Там, където детското трасе се отделя от трасето на големите, има човек, който ако децата се связат с основната колона, няма как да ги разделя и децата ще отидат да правят 14 км. Така че, моля родителите, издърпайте се децата зад прегражденията, след като ден старта на основните дистанции ще пуснем и старта на децата, които ще бъдат предвождани от шарен автомобил в Volkswagen Tiguan, на с детски рисунки, доста разпознаваем, така че ще имате време. Имаме още 30 секунди, задаваме последни GPS устройства, който нямаше го гоним да му ударим по трасето. Но внимайте някой да не тръгне да излиза през арката, през кабела и да я спихне и ще стане мазало. Има ли място? Момчета са намери. 10 5 4 3 2 1 старт! Вече сме по главната улица. Стартът на трейл бягането в 10-то юбилейно издание на Търново Ултра беше даден. Близо 1900 бегачи вече са по главната и се отправят към Царевец.
след което ще преминат и в трейл частта на трасетата. Разбира се, всеки по своята дистанция. Виждаме отпред основните бегачи са за най-кратката 14 км дистанция, както и двама състезатели на 25 км дистанция. Най-отпред в момента Валентин Шишков и Станислав Рашков, двама от основните състезатели, които може би ще се борят за титлата. Зад тях Диан Гинев, също един от основните претенденти, и в ляво от тях с зелена тениска е Никола Карачоров, който също би могъл да изненада конкурентите си. На трета линия виждаме двамата състезатели, основни тримата състезатели, които ще се борят за титлата на 25 км. Те най-вероятно ще разпределят медалите в 25 км. Това са Стефан Йорданов, миналогодишния победител, който имаше много сериозна надпревара с Шабан Мустафа през миналата година. До него е Стоян Владков, един от най-добрите лекоатлети в момента в България на средни и дълги разстояния. И Вайло Вълев, също един от най-добрите маратонци в България в момента. Така че тези трима състезатели ще имат оспорвана битка на 25 км дистанция. Близо 1900 трейл бегачи, любители, състезатели от различни видове спорт стартираха днес в това 10-то издание на Търново утро. Вече сме по главната улица, тя е затворена за трафик, за да може да изнесем тази цялата маса от хора през града. Това е един от, мисля, единствения ултрамаратон, който стартира в центъра, в самия център на областен град в България, и няма как по друг начин. Това е най-добрият вариант по главната улица да изнесем цялата тази маса от хора. Радваме се, че имаме подкрепата на община Велико Търново, която съдейства за доброто провеждане и най-оптималните варианти, които има за решаване на казусите пред нас. Все още Валентин Шишков и Станислав Рашков начело на колоната. Да. За съжаление, моето возене беше до тук. Ще трябва да се придвижвам с момчетата на крак. Състезателите се отправят към крепостта Царевец. Виждаме, тук са водачите на 25 км трейл. Още веднъж Стоян Владков, Стефан Йорданов и Ивайло Вълев. А точно зад тях е и Никола Карачоров, който е от 14 км дистанция. Зад тях имаме един звяр, който продължава да ги преследва. Предполагам, че ще продължи на къста дистанция, само че е без номер. Вече сме в крепостта Царевец, едно от емблематичните места. Нямам половинка от коша. Едно от емблематичните места на Велико Търново. Като свърши изкачването, мога да ви кажа още няколко неща.
После ще им се подиграваме как съм ги минал с камерата. Камера ме разпуска по-добре. Камера ме добре. А тъй. Добре стоиш, защото съм те много. Стефан Йорданов, който е миналогодишния победител на 25 км. Както ви казах, имаха много сериозна битка с Шабан Мустафа. Той е съотборник с мен в вариант 5 Търговище, клуба ни по ориентиране. И до него основният претендент Стоян Владков с спотник на Gold Nutrition. Един от най-силните състезатели в България по лека атлетика, средни и дълги бягания. Треньори в етър атлетик. Първите трима състезатели на 25 км дистанция. Откъснаха се от останалите състезатели в тази дистанция. Има 4-5 състезатели от по-късата 14 км дистанция пред тях. Виждате, имаме камери, видео, за да може състезателите да имат хубави спомени, хубави снимки, да шерват, да споделят и да разпространяват по този начин нашето събитие. Тук се отправяме към последната асфалтова част в началото на маратона Търново Ултра. След което навлизаме в красивите горски пътеки и се отправяме към съответно Гарга Блер на късото трасе, манастир Света Тройца и местността Чуй Петел за 25 км дистанция, а след това са и следващите две дистанции 32 км и 51, които продължават към хижа Божур, съответно Раховец, крепостта Раховец, Камъка. Тук е и първото разделяне. Хоп-хоп. Виждате нашите съдии на разделянето. Тук се разделят. Номера да се вижда. Върти се.
Добре, давай, успех. Това беше състезател на 32, първия водача, временния водач. Тук са състезателите на 14 км. Ето и Емил Янчев, който бяга с чисто нова спортива, която спечели от томболата на нова спортива и спортбокс. Константин Василев, ориентировач, Георги Жеков, Александър Спасов. Това са основните. Искаше да ми я вземе, но аз трябва да се връщам насам. Сега Спас може да сподели, иска да сподели няколко думи явно за видеото. Как е положението? Положението е много добре. Момчетата напъват. Още не започне. Щом с тях не са напълно започне. Да, щом 14 и 25 са пред тях, значи не са се активизирали. Всъщност има още един състезател на 32 по-напред, който може да ви избяга и да не разберете. Аз го знам много добре. Има 2,40 маратон. Така ли? Ами, супер. Ники от Барселона. Да. Добре, успех, момчета. Да. Георги Жеков, Александър Спасов, едни от основните претенденти за 32 км. Ето тук още състезатели на 25 км. Милен и Богдан. Ето и един от братите Пейкови, които са тук местни. Дани Ковашлиев. Също ето го и Кирил Николов. Иво Андреев. Още момчета, които са на по-дългата дистанция. Оп. Аз ще се върна към отбивката на 14 км и ще се кача към Гарга Баир, където отново ще ги пресрещна. Ето и първите момичета, които са на по-дългите дистанции. Давайте, супер сте! Оп! Уху! Местните момчета, Калимбата, Калин Василев и Димитър Дикелов. Радостина Балова, Антония Григорова също тук в тази част на трасето. От по-сериозните имена в женските бягания. Оп! Супер сте! Усмивки за камерата. Дават ви по телевизията. Супер сте! Не, той е онлайн, така че мога да гледат от целия свят. Няма мърдане с моите маратонки. Знаете, че вчера беше малко кално за колездачите. Беше малко по-трудно, но за бягане няма никакъв проблем. Оп, ето и Тео от Панаири и фестивали. Да споделиш нещо за лайфа? Преживяване. Жега? Гоня мама Вал, целта ме финиширам с нея. Така. Ето и Валерия Димитрова. Искаме мегач на мъжете. Най-вероятно силите не са това, което биха били, ако не беше част от организацията на Търново Ултра. Сигурно тук щеше да припка. А сега слага ръцете на гърба си, като баба. Само лелка. Само Съдиите са топ. Най-добрите съдии. Не забравяй, споминам най-добрите маратонки от спортива. И най-добрата маркировка. Ето тук има още един топ състезател с новия модел на спортива Prodigy Pro, който беше даден на томбола за един от участниците. Видяхте го по-рано, Емил Янчев, който е на 25 км. А сега движим по 14 км дистанция. Първото изкачване, което е по-предизвикателно към местността Гарга Баир.
И така, небезизвестната люлка на любовта. Тук сме с Валерия Димитрова. Колко участия имаш на Търново Ултра като състезател? 8 от 10 като състезател. Да. Регистриран. Има 2 пропуска заради бременност. Малко е била бременна. Но иначе регистрира до 9 без 2 и от 9.00 е на стартовата линия. С 200 пулс? С 200 пулс е загряла. Горе-долу. Да. Горе-долу, както и на мен ми се наложи да изляза от джипката на Red Bull и да тръгна с момчетата на 14.25 с мръсна газ. Движим по пътеката. Първото изкачване. Нека да видим Теодора зад нас.